Нека кажем 2-3 приказки за платената любов, където една истинска ударничка се оказва фолк-певицата Емануела, напълно непозната за мен, но трябва да уточня, че тя е непозната само за областта на музиката. Що се касае до областта на платените сексуални услуги, то тя е истинска звезда и носи прозвището Еми Вируса. Освен нея ще дадем думата и на други знайни и незнайни нощни пеперуди, даряващи любов на известни и не дотам известни български бизнесмени. Важното е, че благодарение на тях дължим не само усмивката на лицето на българския бизнесмен, но и на просперитета на целия бизнес в страната ни. Напоследък забелязвам и специализирани медии, някаква агресивна пиар-атака, целяща да научим и запомним името на някакво ново поредно попълнение в фолк-гилдията Емануела. Атаката, освен че е, както казах, агресивна, е и по-старому ориентирана към протрития до дупки по хват, дай да я изкараме секс-стръвница, пък при това и лесбийка. С тази ракета в орбита излетяха абсолютно всички начинаещи в областта на шоу-бизнеса, лишени от конкретна дарба и концепция за предполагаемото си творчество. Достатъчно е да приведем примери като Лейди Би, Никол, Анджи, Аксиния, някаква гримьорка или фризьорка Силвия и още цяла дозина прашлясали театралки с увиснали цици. Естествено, ние веднага сме на среща, за да се посмеем на чужд гръб и ето е нашата среща с високосексуалната Емануела, вероятно просто Еми, присвоила си за псевдоним заглавието на еротична класика от миналия век. И още от пръв поглед съм готова да опровергая всякакви подозрения за активна сексуална дейност с въпросното лице. Просто няма, ама наистина няма кой да се прежали да си легне с жена с подобни вежди. Кой в наши дни си рисува веждите с маркер? Това какво е изобщо? Не, аз знам, че редица салони за красота буквално се подиграват с клиентите си, ама тук положението е буквално подсъдно. Това си обезобразяване. Особено се пропивам със съчувствие към Емито, като знам, че става дума за перманентен грим. Такава прецаквация. Вероятно именно поради шока, който изживяла след като е видяла веждите си, емката леко се е дефектирала и от към страна на здравия разсъдък, което е довело до изказванията, които направи пред нашата камера. Между другото, ако поразпитаме психолозите, то те ще ни обяснят, че след преживяна тежка травма, като например тая да се видиш с подобни вежди, човек често започва да прави самоунищожителни неща, за да омаловажи случилото се и съзнанието по-лесно да преодолее шока. Звучи като логично обяснение на това защо тая женица взе, че се изцепи пред камера и микрофон, че е проститутка. Според вас не е ли по-добре да се върнете към бизнеса си на стриптизьор? Мисля, че да. Защо не? Защото не можете да... Много доходен, да. Аз мисля, че не мога да пея, нали? А като певица колко е хонорара ви? Много повече от вашия. Но тя не е певица, драга. Виж, ако беше... Колко ви плащат мъжете, за да бъдат с вас? Достатъчно. Но недостатъчно за нормален молив за вежди. То, например? Не се личи? Личат си само веждите ти. И то много. Няма да кажа колко. Значи, за всеки различно, по някой път съм на промоция. Очевидно и веждите ти са правени на промоция. Какво означава на промоция? Ви им плащат? Да, или аз плащам, да, що не? Това не е ли обидно за вас? Абсолютно не. Защо? Значи си признавате, че предлагате секс услуги и така? Да, защо не? Това не е ли твърде срам? Не, изобщо не ме е срам. Не, и от веждите и не я е срам, ти искаш от друго. Значи една фолк певица си признава, че всъщност е и проститутка, така ли? Не една фолк певица си признава, а една проститутка си прави реклама. Така просто? Не съм проститутка. Ако бях проститутка, щях да съм... Малко по-симпатична. Току-що това казахте. Не, казах, че няма нищо лошо да се прави секс за пари. Особено, ако има кой да ги даде. Вие правите ли секс за пари? Да. С кого, бе? Не се ли плаши от веждите ти? Значи това се нарича проститутка, не ли? Да. Значи една фолк певица си... Значи аз съм проститутка, да. Аз съм проститутка, да. При това умряла от глад проститутка. И се гордеете с това. Абсолютно не ми дреме. Но клиентите ти задрямват, докато ги обслужваш. Няма страшно, интелекта никога не е бил силна страна на труженичките от поп-фолка, то за тамъкъл не трябва, дупе трябва.